Винисиус е новият носител на златната топка. Така си мислех, че ще започна това видео. Да, ама не. Минути след края на церемонията мога да кажа само едно. Официално Родри е най-добрият футболист за 2024 година. Това ако не е обрат, здраве му кажи. От няколко седмици насам се говореше съвсем упорито, че победителят е ясен и това ще бъде Винисиус. След много добрия сезон, който направи с Реал Мадрид, след като отново спечели Шампионска лига, след като триумфира и в Ла Лига, очакваше се от всички, като че ли, че именно Вини ще е победител в тази класация и ще вземе златната топка. Днес обаче, през деня, се случиха няколко много интересни неща. Първо излезе информация, че никой от обкръжението на Винисиус няма да пътува до Париж. Естествено, това го публикува Фабрицио, кой друг да го каже. След това излезе информация, че целият отбор на Реал Мадрид няма да ходи на церемонията. И там някъде стана ясно, че всъщност победителят ще бъде друг. Някой различен от Винисиус. И сега, когато видяхме класирането, става ясно защо от Реал Мадрид са толкова ядосани. В топ 4 бяха Белингам, Карвахал, Винисиус и Родри. И Родри изпреварва трима от Реал Мадрид. Еми наистина това си е шокиращо за Флорентино Перес. Аз просто мога си представя този човек по какъв начин е приел всичко това, което се случва. Целият отбор на Реал Мадрид и Карло Анчелоти, който пък беше избран на церемонията за треньор номер 1, Реал Мадрид пък беше избран за клуб номер 1 на годината, не уважиха церемонията, на която между другото награда връчи Христо Стоичков. Единственият българин, който е печелил златната топка, беше на тази церемония и трябваше да връчи наградата на Карло Анчелоти, който обаче не се появи заедно с останалите звезди от Реал Мадрид. И така Родри, за когото се говореше още след като Испания спечели европейското, че може би той отговаря на абсолютно всички условия да получи златната топка, ето че това се случи. Ето, че човек, който стана европейски шампион с отбора на Испания, спечели титлата в Англия с отбора на Манчестър Сити, окей, не спечели шампионска лига, но той беше много важна част както от похода на Испания към европейската титла, така и за сезона успешния на Манчестър Сити, защото знаем когато Родри е на терена как играе Манчестър Сити и когато той отсъства какво е представянето на гражданите. Така че в никакъв случай не може да се каже, само да си изключа звука, защото забравих, в никакъв случай не може да се каже, че наградата на Родри е незаслужена. Даже днеска забелязах следното нещо. Сутринта, когато направих пост в Инстаграм, естествено, дали ще стане някаква изненада и дали Винисиус е човекът, който трябва да спечели, имаше много мнения, че не трябва да е Винисиус. След като обаче публикувах новината, че май Родри ще бъде, защото никой от Реал Мадрид не е пътувал, имаше обратното. Доста коментари как може Винисиус да не спечели златната топка. И сега, когато вече всичко официално и Родри е човекът, който вдигна златната топка, ми е интересно вашето мнение дали аджеба той наистина заслужава да получи тази награда. Защото пък Флорентино Перес, човекът с много голямото лоби, каза, че ако не е Винисиус и ако трябва да гледаме постиженията, кой какво е направил, ми защо не е Карвахал? И тук, да речем, има логика и в това, което той казва. Така че днес беше много напечен ден, много спорове се породиха, но в крайна сметка Родри е човекът, който триумфира и вече има златна топка. Отново бих казал, че по никакъв начин не може да каже нито аз, нито който иде, че това е незаслужено. Емилиано Мартинес беше избран за вратар номер 1 за втора поредна година. Това до сега не се беше случвало. Изненада нямаше при една награда, която като че ли всичко беше ясно при нея. Ламин Ямал получи трофея Копа, наградата за най-добър млад футболист. Абсолютно заслужено младата звезда на Барселона получи тази награда. Родри, след като си получи златната топка на сцената, каза, че един ден очаква именно Ямал да бъде на негово място. И аз съм сигурен,
че този младеж, който е само на 17 години, един ден ще вземе златната топка. Защото всичко сочи натам. Браво на Ламин Ямал и за доброто му представяне като цяло, както и в Ел Класико, така през цялата година. Хари Кейн също не си тръгна с празни ръце, защото получи наградата Герт Мюллер за най-добър голмайстор за изминалия сезон. Дано тя да му е на късмет и да вземе да спечели трофей с Байер Мюнхен. При жените Айтана Бонмати получи за втора поредна година златната топка. Качвам това видео без почти никакъв монтаж и ще ми е интересно да разбера вашето мнение. Заслужено ли Родри спечели златната топка или ограбиха Винисиус? Пишете в коментарите, ще се радвам да чуя вашето мнение. Толкова от мен, аз съм Боби, до следващия път.